Тарове за двобоя. И аз казах и веднага след двобоя на интервюто на ТВ7, не много добър двобой за нашия отбор. Липсваше скорост, липсваше движение, но в крайна сметка най-позитивното от този двобой е, че победихме и си осигурихме участие, както се изразиха вънка, станахме от първата маса. Ще се види още от колко маси ще станем. Осигурихме се участие в първата седмица, но аз бях така, имах някакво предчувствие, че в този двобой като първи матч нашия отбор няма да е още влезъл в нормален ритъм на първенството. И имам забележки към много футболисти и към играта на нашия отбор, но предполагам, че в следващите матчове с течение на първенството ще изглеждаме все по-добре и по-добре. Предполагам, че с новите попълнения така не предполагам, а съм убеден, че ще видим властта на отбора. Както споменах и отвънка, искам да се знае и пред фенове, и пред общественост в Пловдив, защото се появиха някои така писания и допитвания защо Станислав Маламов не е в групата. Непосредствено преди да заминеме, той си беше нормално в групата, той ми обяви, че не е готов за този двубой. И аз останах много чуден, защото той през седмицата тренира нормално, защо така ми обяви, аз не знам. Даже го имах и в плановете и в сметките за днешния двубой да взема участие. За да внеса яснота, искам това да го кажа, да го знаят абсолютно всички, че нито сам аз човек, който е бил причина да не попадна на групата, просто това беше неговото желание. Това е. Какво е състоянието на Валери Георгиев? За Валери Георгиев не е добре.